типични бормаши. Този могат. Метал. Метал. И за... А, а тук има за сърдла. Не за сърдла. А тук вече става страшно прецизно. Виждаш как се променят числата. Те отговарят на точен въртящ момент. Това смете метри или не? Принципно би трябвало да си в нютон метри. Само не знам дали са половинки или са... До колко можеш да стигнеш? До пе. До пе. Тогава е директна предавка. Обаче в момента...